2, 1. Але, Генчо, давай! Ей, брат, си виждам толкова много. Я толкова не само главата ми. Давай, много. С такова темпо му е перфектно. Супер си, те ако изкараш до края. Давай. Всички. Добре, че му разбираш, ако виж сега се учиш. Але, 10 метра. Супер. Да го заобиколи. 20 секунди. Защо ще чувацаде? Але, един 20 така. Аре, мама. Дай. Не се отказвай! Айде. Давай, добре си. Браво! 20. Хайде! Ще яко. Айде. Тук до Крум. Крум ти хвърля писата. Два пъти няма тюка да Да, така, сега изтрапай леко. Давай. А така. Ами, няма да хвърляш пясък. Цапаш дай ня. А това е много неприятно да се слупва надолу. Аре, мама, не остана. Не, просто Давай. съдията по осигуровка му се отвлече по мене. Айде, още 3 метра. Стенеш? Иди. Але, две движения напред още. Давай, Макс. Але. Дяден! Помпа яко. Давай. Але, дигай.